И за всички, които искат да се хранят здравословно, но искат да избягат и от скуката, защото всеки ден едно и също не става, или как се казва по български боб всеки ден не, гледайте да видите. Тази рецепта е много подходяща за хора, които са на диета, но все пак искат да разнообразят и да издадат една баничка, защото оризовите кори могат да се ползват не само за кайма, както аз правя, но и може да сложите яйце с сирене, може да сложите ябълка с канела на штрудел, може да си направите протеинова баничка с извара и яйце, както на вас ви харесва. Един съвет. Когато мажете баничките с яйце и ги нареждате на плот или на дъска, не използвайте фолио. Фолиото залепва за оризовата кора и после да го отлепите е много трудно. Така че да не се положите да ги сложите върху фолио, за да не си цапате плота или да не си цапате дъската. После не можете да ги отлепите. Поръсете с семена, каквито имате. Това е една много лесна рецепта и може да се използва, както казах, за много различни продукти. И като се опече, става супер хрупкава. Само чуйте. Така трябва да звучи една истинска баничка. Да ви е сладко и приятен ден!